Здравейте и добре дошли в моя канал. Аз съм Мартин Левцес и в днешното видео ще ловим риба, ще забавляваме, ще печем пържолки и ще си правим кефа на този прекрасен язовир. Тук сред природата само ние сме. Имам влоги от миналата година, сега идваме за втори път тук. И е много готино, нямах търпение да дойдем, защото миналия път се изкарахме страхотно. Там вече е запалено барбекюто и всички сме все още на беседката под дървото. Само единия тук нетърпеливец дойде да нареди няколко въдици. От няколко човека, които сме тук, това е най-големият рибар. И този личи, всичките въдици са негови. Казаха, че тази година има много риба в язовира. Тъй, че не знам, съжалявам, че не взех ремарке на колата. Ама колкото толкова ще напълним 2-3 багажника и се тръгваме. Това тук за хранка ли е или стръв сега? За хранка. Аз съм точно обратното на рибар. Абе, не се говорят такива неща пред камера. Не ловя риба, жал ми за рибите и като хванат ги пускам. Ще стане, ще стане. Само да се обърнеш на някъде, съм ги пуснал веднага обратно. И миналата година много добре се справих до едно време. Хвърлях ги до живарника. Те си мислеха, че ги пускам вътре. Обаче ме видяха накрая и сега няма да ми дадат риба да я слагам в живарника. Доста е попресъхнал язовира, не е валял скоро. Каза тук момчето, нашия домакин. И доста жаби се виждат. Те са хубави животинки, не правят нищо лошо. Отзади е горичката. Има и там фургон за спане. Ето го. Освен, че има страхотна сянка тук на риболовното ни място, подухва и такъв лек ветрец, супер освежаващ. Сега трябва да му намеря за въдиците две бръчки с чаталчи, защото да ги нареди всичките. Той си взел две стойки, обаче въдиците са пет. Много трудна задача. Иначе е голямо спокойствие. Всички имахме нужда и така малко да се откъснем от градската атмосфера. Защото във Варна, освен че е супер жега, няма така къде да отидеш на природа, да се съберем приятели, да си лафим, да пием по някоя биричка. Не, че няма, има и до Варна. Друго си на язовира. Тук е, не би казах, но това е до малко преди Разград. Едно село на 120 км от Варна. Намерихме перфектната стойка. Ето, той ще се дочупи вече. То. Сега отидем по другите да видим какво става с барбекюто. И другото готино е нещо, че тук няма обхват на телефоните почти никъде. Едно-две местенца се хваща по-малко. И интернетът също е голям кът. Вътре има Wi-Fi в това банкетната зала. Тук беше миналата година купона вечерта. Има лодка. И двете големи кучета, които се крият там, ще ви покажа по някое време. Та ние сме свободни от телефони. Освен че аз имам видео и ще поснимам от време на време. Иначе някой да напритеснява и ще си почиваме напълно. Айде дойде момента да заредим първата скаричка. Виж как хубаво изглежда това. Разпали са. Виж какво става. Професионалисти. Фокус де? Няма фокус.
искам да видя какво става с рибарите, защото се поразделихме малко компанията. Някой ловят риба, другите сме на масата по цянката и ем пържоли с биричка. Общо взето рибарите са двама с няколко бъдеци. Тук е там. Стъпваме тихо да не ми сплашим рибата. Отсреща пък има кошери. Супер, тук пчеличките май има какво от кого да събират за мед. Излязоха малко облаци на небето, което пък е хубаво, защото идея беше много горещо. Много хванахте или малко? Стига. Тя тая риба да не излязва в отпуск днеска. Колко са? 2-3? Тук. На фона на миналата година малко е, но пак поне сте видяли риба. Тя си почива още. На какво и вашеш? На пувка ли? И това е най-големия рибар. Пален професионалист. Напълни живарника. Ето ти пувка. И тя тая риба много така ще проби тилта. Не им разбирам. Е, горе няма той, ме, водача. Тя е без вода, тя е... А, само отдолу. Ай, сядете се наред. Поне за клипа хвани нещо, де. Заминавам туда. За сега толкова, после ще видим пак там в градинката, където, която има нашия домакин, има много вкусни праскови и много готини люти членца. Доматки имаме са зелени, не са озрели още. Така се изкарваме деня за сега. Рибарите вече станаха 4, двама от отбора на банкета джиите преминаха към отбора на рибарите. И се преместиха до другата страна, може би заради сянката. Тук е възможно и тук повече да кови рибата. Сега ще разберем. Беше ми любопитно, като гледам от другия бряг тия кошери, дали имат пчели, но изглеждат напълно празни и обезлюдени. Жълт кантарион. И ето го! О, какъв рибар! Две! И виж какъв късмет имаш! Да те снимам на видео. Две! Момчето дойде преди 5 минути и им показа как се лови. Ето. Да, само по 1 кг поне. Преди 5 минутки дойде и им показа тук на рибарите. Как да я държа тая? Аз ще оправя, не се притесня. Ще я пусна обратно, да има баланс. Един час по-късно идвам и вече напълнили живарник. Браво. И че ти две риби вадиш, бе.
2 по 4 кила, 8 кг, 12 кг риба са. Борко, колко кила риба я виждаш, бе? Много риба, много нещо. Тежко иначе не става. Ама той е и далеч от там. Да, и далеч. Е, тук има 10. Хайде да видим, чакай, бе. И кантар има ли? Кантар, ако далеч ще я видим. Ето шаранчето, виж мистакаме. Шаранчето да расте. Видиш още някой? Да расте. Аз че той беше ли по-голям да се видял? Де има и друго. Е, поне шаран са от търва. Давай, давай, давай. Ето е жълто, виж го, ето е жълто. А, много е бе. Калвека. 10 кг риба 100%. Каптакос. Знаеш колко риба. Това беше всичко от нашия риболовен ден. Изкарахме се страхотно, хванахме доста риба, а сега е време да си ходим. А на вас, ако това видео ви е харесало, може да оставите по едно палче нагоре и да се абонирате за канала ми. Чао!